Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес ще ви показвам покупки от Shein. Те между другото дойдоха вече преди сигурно 2-3 седмици. Но се не се наканих да направя едно видео за тях. Но повечето неща са летни, така и все още не съм ги отворила. Като голяма част от пратката са дрехи, но имаше и други неща, които вече дори се ползват. Ще ви ги покажа или направо ще ви сложа снимка. Много съм доволна от цялостната покупка, затова реших да направя и клип. Наистина съм учудена колко добре могат да бъдат нещата, като цяло китайските неща, защото повечето хора имат много негативни мнения за тях, включително и аз, защото съм попадала наистина на много некачествени неща. Но тези за парите, които съм дала, ми изглеждат доста добре. Другото, което ще вметна набързо е, извинявам се за външния си вид, но реших да съм си просто по домашни дрехи, понеже лекувам акне. Реших, че не искам да слагам само заради един клип, да се натоварвам лицето с грим или пък филтри или някакви такива работи да правя, така че ще ме гледате така. На който не му харесва, разбира се, може да не гледа. Но това ще от мене, да. Друго, което е, мисля да направя и специален клип как успях да... Все още не съм, нали, правя и допълнителни процедури, но как успявам да се справям с акнето, като и преди съм имала акне, и преди ми е било толкова, не толкова зле лицето. Всъщност имала съм пъпки, но толкова зле като в момента никога не съм била. Но мисля да направя отделен клип само за това нещо и как се справям до този момент с акнето, като вече успявам да стигам до там да не ми се появяват нови пъпки или поне да са една-две максимум, но вече работя и над белезите. Така, до тук с акнето започвам да ви показвам нещата. За мен съм се поръчала две неща, като исках да видя как ще дойдат и като размери, и като материя. Понеже лятно съм поръчала, всъщност това в момента, с които съм облечена, е от Shein. Мога да ви го покажа, но е малко прозрачно, затова исках да видя как ще дойдат преди да си поръчам други неща. Така, това е едно комплектче, ще сложа цените, защото вече честно казвам съм забрала на какви цени съм ги взимала, но не са изобщо скъпи, всичко е много изгодно. Това е комплектче къси гащи с риска. Ето така е риската. Ето, обикновено син цвят. Малко по-широки са ръкавите, като тук се стесняват. Имам чувство, направо се ми е малко широка, въпреки че е с размер. Малко ми е широка или може би просто такъв е модел, но много ми харесват и като материя. Е много така проветрива и като размер си ми стават. Аз предимно гледам гащите, защото аз съм слаба, но имам проблем с корема и доста често ми се подува и обичам да ми е по-широко там, не обичам да ме стяга. Поради тази причина реших всичко да ми е по-широко. Така, следващото за мен, което е, само да ми открия, е също един много готин екип, пак такъв като за лятото. Дори за всъщност за сега. Пак е леко, не леко, ами доста всъщност прозрачен. Но пък е много ми харесва. Ще го покача пак на снимка. Ето така изглежда. Може би евентуално отдолу мога да го нося с някакви като тези гащики, които са в момента. И нали върху него това. Много хубав, плътът е страхотен и много добре ми стои. Горното е с пак топче с дълъг ръкав. Също е много хубаво.
но наистина много прозира. Това е един доста голям минус. Или просто ще го използвам за морето и това е вариант. Въпреки че си ми хареса като комплект, че много ми хареса като комплект и ми се иска да си го нося като комплектче, но наистина много прозира. Не знам какво ще измисля, за да го нося като ежедневието си, защото наистина е много удобен и плът е много приятен. Така, да слагам така. Следващото, което е много, трябваше да почна първо от него, е един комплект за мъжа ми, като той не обича да пазарува и не обича да си купува като цяло нови неща. Винаги казва, че има всичко, но реално няма нищо. Като тръгна на някъде не знам какво да му облека. Затова реших да взема един пробен размер, да видя дали ще му стане. Това е обикновен късигащи, пише NASA и някакъв друг надпис, черни късигащи с блуза. Пак те са комплекти. Абсолютно нищо особено. Просто искам да имам, защото почти няма, но съм изключително приятно изненадана, защото самата материя, не знам дали ще се види, не е точно обикновен памук. Въпреки че, само да видя, не, той е полиестер. Излагах, полиестер е 100% полиестер е, но е много мекичък и много ми харесва. За него съм почти сигурна, че съм дала нещо от сорта на 20 лева. Даже мисля, че е по-малко. И съм много доволна, защото моят мъж не излиза кой знае колко много, така че идеално. Така, следващите неща са за синът ми, той е на 4 години. И за тях също много ми харесаха и на база на цената, която съм дала за тях, са просто супер. Така, това е едно комплектче, което е по-скоро между другото за сега, с нещо като якенце риска и долнище. Супер сладко е, не съм го пробвала, защото още не съм ги правила, но след този клип мисля да ги спера и евентуално вече да ги ползваме. Като под тази риска може да се сложи прямо блузка с къс ръкав и перфектно за това време и за есента, или евентуално да малко по-хладни, но не е много дебела материята, не става за зимата определено, по-скоро пролетно-есенно. Така. Следващите неща, които вземах, са две комплектчета. Мисля, че общата им стойност беше 20 лева или нещо от този сорт. Като аз бях вече в Англия и оттам вземах доста неща на синът ми. Тези неща са по-скоро така, като ходим по насило или излизаме по квартала, нали, за да не ме яд, че ги цапа. Защото все пак той е дете, няма как да не цапа, играе си, не искам само да му се кара, не дей ги цапа, а тук наистина нещата са изключително скъпи, или поне тези, които аз гледам в Резърт, в H&M, наистина хубави са моделите, но ако се отцапа или нещо, трябва или постоянно да пера петна, или нали, да не се цапа това и да се отцапа, проче е черно. Няма толкова да ме бърка, дори да не си изчистим самото петно, защото ще си ходи по село и ще си излиза по квартала. На мен лично не ми е проблем, нека да се цапа детето и да играе. Така, това е един абсолютно обикновен черен комплектче. Е това пише Лос Анджелес. Долното, даже не знам дали пише нещо на него, не пише нищо, абсолютно изчистени късигащи, проветрива е материята, като за лятото, идеално. И другия комплект, пак същото модел, само че в синьо с бели ресни, ето така. И мисля, че на този пишеше нещо, да, пак Лос Анджелес, само че е син на бели ресни. Много също ми харесват като материя. Не знам каква е, надали е нещо пак хубаво. Да проверя. Къде го пише? Да, 100% полиестер.
А, по принцип е хубаво да са си с памук, но аз имам доста неща, наистина много неща съм накупувала и то много хубави качествени съм накупувала от Англия. Доста комплектчета, доста потничета, дори специално за игра и така да си ги цапа и да си ходите и са от 100% памук, всичко му е добре, но реших да си има и такива, които също да не ме притеснява, че ги цапа, защото все пак е дете. Не искам да му убивам игрите, защото не искам да обсъждам по принцип други майки или хората как са решили да се гледат децата, но ми направи впечатление, ходихме скоро в един град на една площадка, едно детенце, което беше видимо голямо, така примерно 11-12 годишно, бяха на площадката две майки с две деца на една възраст, нали, 10-11 години. Момиченцето беше с гащички, бяла тениска и бели маратонки. Като майка му не спря да се кара, как трябвало да си пази маратонките, как разхищавало детето пари, как да сядало да се стои при нея. Значи не може да обуеш на дете, което отивате, защото беше отива детето да играе на площадката, отиват на площадката, за да играят децата и му казва: не дей да играеш или не си цапай. Това при положение, че всички площадки знаем с каква настилка са, тя супер много цапа и обувки всичко. Ами обличи детето, защо трябва да изглежда красиво, защо просто да не си наиграе, той е дете. Това ми направи много лошо впечатление. Едно дете няма как да се наиграе и да същото време да пази дрехи и обувки. Когато искате да е по-красиво, да, на поводи, рождени дни, сватби, или просто когато се разхождате някъде по центъра или отивате на ресторант, това се разбира, да. И аз искам по-хубавите дрехи да ми ги запазя за тези поводи. Но когато детето излиза да играе, не можете да очаквате то да пази дрехи. И на мен някой път ми става лошо, защото аз го водя с едни дрехи на детска градина, някой път нямам избор, просто трябва да ги пратя с по-хубави обувки. След това обаче отиваме на площадката и тези обувки стават буквално леш. Но аз съм си направила този избор и съм решила, че не ми е проблем те да се отцапат. И като цяло, каквото и да ми се отцапа, може да си купи ново, да, но все пак внимавайте с какво обличате децата си, защото те са малки, те искат да си играят и вие за това си ги закарали там. Вие сте ги закарали там. Те иначе сами няма да идат, особено когато са малки. Както и да е, не искам да обсъждам вече тази тема, но я започнах, защото следващото е така ли са обувки. Много, много сладки обувки. Пак мисля, че бяха към 20 лева. Вземала съм 26 номер, като той в момента е 25, но от тях мисля да ги обува вече към есента. Даже мисля да си ги запазя, защото със сигурност за детска градина или нещо по-така, защото със сигурност, ако излезе с тях, ще им разкаже играта точно за един ден. Моето дете ще им разкаже играта за един ден. Много са сладки, много са хубави, стават му, вътре стилката е дори по-специална, много е мекичка, като очудващо за шин, но наистина са много сладички, като аз продължавам да му купувам и все още търся маратонки по-летни, защото има само един чифт и те не са му достатъчни. Другото, което е сандали, защото пак има само един чифт, има един чифт на сило, но те са си за сило. Нали, пак казвам, купила съм един чифт хубави, предпочитам с тях да излиза, когато ходим някъде, а не точно за игра. Не, че пак няма да ги ожили, но е, нали, така по-малко, така да го кажем. И да, общо взето това е, което мисля, че това. Да. Това са дрехи, като мисля, че май дрехи други не съм отваряла. Така си мисля. Но си купих няколко други неща и сега ще ви ги покажа. Така,
Това е едното нещо, което си взимах от Shein. Ето така съм го застопорила. Тези също съм си ги взимала от Shein. И ето така, това са играчките, или които си взима за банята, които си играе с тях. И после ги слагам тук, защото винаги ги забравяхме и по банята ставаха едни мизерни, гадни и просто отвратително. Така да го кажем. Другото, което си взимах е това нещо. Като, понеже заради акнето ми, както споменах, си взимаме такива мънички кърпи и ги използвам еднократно за деня, сутринта и вечерта, и после ги слагам за пране, защото така е най-добре. Като да ми остана дори в момента една, просто ги слагам вътре, за да са прибрани, за да не се прашат, и си ги варя после от тук, като тази съм я оставила и до вечера и ще я сложа за пране. Между другото, и понеже съм тук, да си покажа и другата придобивка. Това ми е от Jumbo. Понеже всичко ми стоеше тук, извинявам се, като тук пак има еластика, може тук да се го сложа. Неща, които трябва да се изчистят, но бяха ми тук в едно, не знам как да го кажа, не ми стоеше добре и затова реших да се взема някакъв, като, то не знам как се води, органайзер или какво, дори не знам за какво го използват по принцип, но просто да се сложим вътре четките за зъби, пастите за зъби и просто да изглеждам малко по-добре, защото тук първо, че ми пречеше да си слагам прането, второ, че изглежда малко по-добре. Което си вземах са това и това, платчили, не знам как се водят. За банята бяха много малко пари. И общо взето това е, което вземах от Shein. Мисля, че... всъщност, извинявам се, кейса, който съм си сложила. Сега ще го покажа всъщност. Ето този кейс. Защо не фокусираш? Фокусирай. Така, ето този кейс. Много е сладък. Много ми харесва. И... да. С него този кейс също. Ако случайно се сетя нещо, което съм взимала в тази поръчка и не съм я показала, ще го прекача някъде към видеото, но общо взето това съм си взимала. Само секунда да излеза от бани. Нека да покажа някои неща и от Jumbo. Това тук, малко съм го претруфила с неща в момента, защото нямаме и плодове и малко чистех. Ще ми извинявате, но да, това нещо от Jumbo за фруктиера. Не знам как се води фруктиера. Исках малко така по... такава, точно. Много добре много ми харесва и добре стои. И да, вътре да слагам плодове, защото като купим и постоянно ги слагам в някакви чинии, което не ми допада. Така, включвам се набързо да кажа, първо не казах чао най-малкото, но да кажа, че аз, понеже не си поръчвам сама нещата от Shein, пращам ги на сестрата на мъжът ми, но когато отварям линковете, които съм ми изпратила, не ми препращаме към Shein, но не ме препраща към даденият артикул. Но поне отдолу под това съм написала какви цени са, за да, нали, да сме сигурни, че са тези цени. И ще кача цените, които, нали, за които съм ги взела. Така че да, извинявам се много, но не мога да ги намеря. Дори не мога да ги намеря и като артикули, така, докато ги търся в Shein. Така че съжалявам, но поне цената ще мога да ви сложа почти на всяко едно нещо, на което няма цена. Мисля, че на тези неща, които ви показвам в банята, всичко е между 2 и 3 лева, като само платчетата са 10 лева. Така че това е. И протектора също мисля, че беше 2 и нещо 3 лева, което е супер. И това е, така че и тук ще ви кажа чао, защото съм забравила да направя и това видео. Ще ви кажа чао и до следващия път. Не мога вече да обещавам кога ще правя видеа, защото те първа започвам да ги правя тези неща. Правя ги чисто за хоби, не да изкарвам някакви пари или нещо от това. Така че, когато ми дойде музата, когато имам време, когато ми се чувствам добре, тогава правя видео.
Надявам се скоро да си поправя малко, така, защото имам малко проблеми здравословни. Когато вече ми е малко по-така добре, мисля да започна наистина повече видеа да правя. Наистина имам едно видео, което съм правила в Англия, но не съм го обработила още като хората. То ми е единственото видео от Англия, много съжалявам. Даже то е и там имаше някакъв проблем, но мисля все пак да го кача. То е някъде около 16 минути или нещо подобно. И мисля да си го обработя и да го кача него след това видео, въпреки че вече е минало месец нещо, откакто не съм в Англия, но все пак нещата са интересни, така че да, това ще е от мене за днеска и чао!